Казвам се Теодора. От България съм. Дойде моят ред да постъпя в клиника Яшам. Дълго очаквах този момент да настъпи. Направих си операция стомашен ръкав, тъй като след раждането ми започнах да трупам доста килограми. Опитахме какво ли не. Пробвала съм се всякакви диети. До тук абсолютно всичко беше неуспешно. И чрез мои близки и познати, които са идвали в същата клиника, доверихме се на един и същи екип. Доктора е на много голямо ниво, страхотен професионалист е. Медицинските сестри също обслужват невероятно. Всичко е прекрасно. Аз съм вече трети ден след операцията, чувствам се добре. Самата клиника е много на ниво и наистина я препоръчвам на всички близки и познати. Благодаря на доктор и на невероятния екип. Обичам ви, приятели!